В Европа сутрин ще отделим сега няколко минути за потребителски теми и важни въпроси, които могат да са ви в полза с оглед на наближаващите празници. При нас вече е Валентин Кунтуров, директор Marketplace на най-големия онлайн търговец у нас, а може би не само у нас и в региона като Чили. Добре дошъл, господин Кунтуров. Добро утро. Наближава черният петък, тази година 29 ноември се пада. Вече четем, пък и виждаме със собствените си очи, започнаха да се появяват немалко фалшиви реклами и за това сигнализират и съответните институции. Вие лично как се опазвате от един такъв процес? Как то влияе като цяло? Той влияе на онлайн търговията и всъщност можем ли да говорим при вас за лоялна конкуренция? Там, където в общи линии нещата са някъде си в някакво пространство, което е доста по-различно от това, което можем да пипнем и да усетим. Още веднъж добро утро. При нас черния петък ще бъде една седмица по-рано, отколкото е официалната дата 29-ти. При нас ще бъде на 22 ноември, пак петък. Доколкото за лоялна конкуренция, аз не може да се оплачиме, поне ние от името на моята компания, ние играем по правилата и сме се фокусирали върху наистина черния петък един път в годината. И отстъпките трябва да са истински на първо място и след това да са наистина доста атрактивни за клиентите, защото това е деня, в който ние правим жест към нашите клиенти. Така че при нас поне специално подготовката за този ден започва 10 месеца по-рано и клиентите нашите могат да бъдат сигурни, че конкуренцията е абсолютно лоялна и ние играем по правилата. Особеното при нас е в нашия модел, че ние освен, че продаваме собствени стоки, ние имаме и позволяваме и на наши партньори да продават стоките си при нас, като спазват съответно нашите правила. Ето това може би се крие в позицията, която вземате. Marketplace, може би тук е момента да обясним още малко. Около 4000 партньори предлагат над 900 000 артикула на нашата платформа, като естествено ние помагаме с добрите практики и следиме всички да играят по правилата. Така че при нас конкуренцията е един път между самите нас и нашите стоки, които предлагаме и тези партньори. И естествено вътре в самите партньори, защото не малко случаи ние имаме един продукт, който се предлага както от нас, като компания, така и от 4, 5, 6 различни партньори. И естествено, който даде най-добрата цена, най-доброто време за доставка, който има най-добър рейтинг при нас на платформата, рейтинга е нещо, което се взима от обратната връзка на клиентите, той взима така наречения на жаргон buy button и се изкачва по-нагоре. Така че клиентите поне при нас може да са абсолютно спокойни, че първо ще намерят на едно место най-добрата цена при нас, защото цената не е само от един играч, ами от, както казах, 4000 партньори. Имаме фирми от най-различни калибър, от малки до много големи, така че със сигурност потребителя може да е спокоен, че цената ще е истинска и конкуренцията е... А въпросът за качеството, защото всички ние знаем така... Естествено, това е работа моята. В крайна сметка, нали, естествено, имате богат опит вече в тази посока, организирате, ето и по-рано пускате черен петък. Свикнахме ли на подобно отношение и не се ли питаме, след като има такива опции, защо не ги поддържаме през една голяма част от годината? Ако почнем отзад напред въпросите, невъзможно е тези отстъпки да се поддържат голяма част. Затова този ден е само веднъж годината и е точно един ден, защото няма търговец онлайн или офлайн, който да може да издържи на такива атрактивни, да продава с такива атрактивни отстъпки целогодишно или за по-дълъг период. Няма да има налични такова количества и няма да има и печалба съответно и няма да може да оцелее. Така че този ден затова е толкова силен и важен, защото е точно един път се случва в година. И какво показва статистиката ви? Какво е отношението ни към този един ден в годината? Както може да се досетите за нас, това е най-важният ден в годината, така че ежегодно правим такива проучвания. Последното такова от преди няколко месеца показва, че 95% от българите знаят за черен петък, а 73% от тях декларират, че ще пазаруват на черния петък. За сравнение, когато ние стартирахме тук в България защото нас това ще ни е седмия черен петък, за сравнение, само 10% от хората знаеха какво е черен петък преди 7 години и само 5% от тях декларираха, че евентуално биха купили нещо. Така че в момента 95% знаят за това чудо на търговията черен петък. На 22-ри до колко процента намаление може да очакваме и къде са най-големите, в какъв тип стоки и услуги?
първо да обясня, може би, защо 22-ри, а не 29-ти. 22-ри го правим една седмица по-рано, отколкото е официалния ден в Западна Европа и в Щатите. Единствено и само заради нашите клиенти, за да могат всичките продукти, които те си поръчат, да стигнат при тях спокойно преди до 6-ти, до началото на декември, така че да няма притеснения. Да няма притеснения и хората са спокойни, че ще си получат, защото немалко част от тези покупки са подаръци за близки и приятели, така че нещата да се случат на време. За отстъпките в момента ние сме подготвили като наши артикули около 220 000 продукта, които ще имат наистина хубави отстъпки. За момента не мога да кажа какви са, въпреки че ги знаеме. Нашите маркетплейс партньори до момента са приготвили 260 000 оферти с средна отстъпка от 32%. Мога да кажа, примерно за миналата година, това, което помня, имаше лаптопи с 50% отстъпка, имаше смарт телефони с 35% отстъпка. И пак казвам, това са истински реални отстъпки. Това не са някакви така измислени, надути цени, след това да се намалят. Хората отдавна не вярват на такива неща, така че нашите отстъпки са истински. Имахме памперси с 40%, хладилници, перални. Естествено, тези продукти имат, ние обявяваме още от сутринта и казваме какви са количествата от всеки конкретен продукт. Има някои от нашите потребители да се сърда, защото не успяват да достигнат до тях, но все пак има ограничения. Нали, за всеки един ние още от сутринта казваме, че от дадения артикул с отстъпка 50% или 52% или 70% ще има налични 500 броя. Всичко по системата подсигурено ли е за блокиране, евентуално много потребители тогава ще са в мрежата, ще дебнат, ще действат, както се казва, ще поръчват? Да се надяваме, да. Общо взето не е първия такъв черен петък, който организираме. Миналата година по едно и също време на платформата имаше 160 000 човека. По едно и също време. В първата минута, както и казваме ние, златната минута, се поръчаха малко, около 1100 артикула в една минута се поръчаха. Така че да, всички мерки са взети и да се надявам, че тази година ще надминем резултатите от миналата. Които са? Миналата година за ден направихме 38 милиона оборот. 2 милиона беше трафика за деня. Говориме само за деня на черния петък. Като бяха продадени 160 000 продукта, 70 от тях бяха на маркетплейс партньори, останалите бяха наши собствени. Горе-долу средната цена на една поръчка беше около 230 лева и в една поръчка се съдържаха около един продукт и половина средно. Сега като че ли декларираме желание за да похарчим малко повече? Пак от това проучване, за което ние направихме, над 60% от хората казват, че ще декларират, че ще похарчат между 100 и 700 лева в деня на черния петък. Едва под 3% казват, че ще похарчат до 50 лева, така че да, наистина тази година очакваме да се похарчат повече пари и затова ние сме се подготвили толкова отдалече с хубави оферти. Тоест едно 10-15, даже може би нагоре процента. Ами, това, което очакваме за тази година е един от всеки трима, който има достъп до интернет в България, да влезне поне веднъж в нашия сайт. Казахте само веднъж в годината. Да разбирам, че когато наближи Коледа и Нова година, евентуално промоции... Няма. След черния петък няма да затвориме и да отидаме да почиваме, със сигурност. Но черния петък в онлайн търговията е най-силният ден в годината. По принцип, за нас това се явява, за един ден правим обороти, колкото правим нормално в един силен месец. Това се явява нашия 13-ти месец в годината. Така че черния петък е нещо, което се случва веднъж и оборотите са огромни. След това, според спецификата все пак на онлайн бизнеса, при нас пика е тогава края на ноември, докато нали, в магазините, офлайн магазините, хората знаете, в последния момент става кой забравил, кой не е имал време, в последния момент се сипват хората, буквално преди празници. При нас да бъдем пак има още малко по-полезни с някакви конкретни препоръки и насоки към всички онези, които ще решат да се възползват, за какво да внимават, какво е хубаво да направят, какви стъпки, още от сега да се позамислят, може би, какво точно са решили. Според мен, първо, моя съвет е да пазаруват от сайтове, които са проверени и поне от които те са пазарували до момента, с които имат опит и това е основното, да се проверява, да се пазарува от проверени сайтове. Второто е да направят от сега всеки да влезне и да прегледа продуктите, които би желал да си купи още от сега.
Примерно при нас в профила на всеки един клиент има отделна секция любими, където може да сложи продуктите, които евентуално би искал да си ги вземе. Да си, ако няма регистрация в сайта, от който иска да пазарува, да си направи регистрация, да си сложи адреса за доставка. Примерно при нас може да се изтегли приложението за нашия сайт за смарт телефон, където освен да си изтегли приложението, може да си сейвнате и направо и данните за кредитната карта. Така че когато дойде деня Хикс, черния петък, хубаво е да станем малко по-рано и докато пиеме кафе да си провериме в любими кои от продуктите попадат в промоциите за деня и след това, без да губиме време в момента да вкарваме адреси, кредитни карти и така нататък, просто с два клика буквално да заявиме продукта, който искаме. А с наложени платежи ще има ли такива опции да се плаща или... Да. България от всичките страни, в които оперираме, наложеният платеж е преобладаващо над 80%. Въпреки, че при нас има възможност за плащане с кредитна карта, има възможност за плащане на лизинг, большинството от хората все още предпочитат наложения платеж като основен метод за разплащане. Тоест имаме си някакви резерви все още към... Ами, според мен това то непрекъснато се променя, така че расте, всички наши продукти, които са наша собственост, могат да се платят си с кредитна карта. 600 от партньорите ни в момента има тази опция за плащане с кредитна карта, така че просто според мен ще стигнем там, където са всички останали, защото и Унгария и Румъния ни превъзхождат доста повече по този показател, като дял на картови плащания. Добре, много ви благодаря за тази информация. Със сигурност ще е полезна за нашите зрители и слушатели на 105,6 за района на София. В студиото Валентин Кунтуров, директор Marketplace на най-големия онлайн търговец у нас. Продължаваме след секунди.